Пожар избухна до пловдивското село Скутаре този следобед. Наложила се намесата на няколко пожарни коли, както и на един от чешките хеликоптери. Каква е ситуацията в момента, ще ни каже сега Благой Бакриев. Към теб, Благо. Здравейте! На косъм от втори воден се разминаха жителите на пловдивското село Скутаре. Виждате зад мен, част от хората в село ще пълнят кофи с вода, за да доизгасят отделни огнища. Огненият такт стигна на сантиметри до първите къщи в селото. Хората се изплашиха и се втурнаха с маркучи, с кофи с вода, с туби, с лопати и стопалки да погасяват пламъците. Огънят влезе в автоморга. Чуха се и взривове. Пожарът е тръгнал към 15:30 от горичка между селата Рогош и Скутаре. Обхванала и ниви, силният вятър бързо пренася огъня през асфалтовия път и го насочва към къщите на хората. На помощ дойде и чешки хеликоптер. Важно е да кажем, че няма пострадали хора и към момента опасността за населеното място вече отмина. Но какво разказаха местните жители? Вижте. Просто за 5 минути обхвана, стигна на крачки от къщите, гръмна камион, който също е спрял тук, спрян в горичката. Спаси ни се от хеликоптера. Извинявам, че съм чувствителен малко, но хеликоптера не спаси селото. Не знаем кой е то, чех ли е, къв ли е, да е жив и здрав. Господ здраве да му знае. Селото ни тръгна тук, милион бутилки гърмяха, масло тук, много сервизи, какво ли не. Взриви се нещо, гръмна вътре, не знам какво беше, то бутилка, такова. Сина ми беше вътре, не мога го изкарам. Телефона му с него, да излезе, че не мога да му... Линейки дойдох, кметицата извика линейки. Насочени са 5 екипа на Пловдивската пожарна, модула за гасене на горски пожари, който е на наша територия в момента. И веднага е пренасочени чешкия хеликоптер, един от които е в непосредствена близост